Здравейте, днес е 7 ноември и съм се запътил към Родопите и по-точно язовир Голям Беглик, който се намира на 1500 метра над морска височина. И мисля да ви взема с мен. В момента излизам от София, ето как е положението. Доста силно започна да вали, което изобщо не ми харесва, но се надявам на язовира да не е така. Преди малко слязах от магистралата и тук за щастие не вали изобщо. Ето се да ви покажа. Минаваме река Марица. В момента съм в Lidl във Велинград и ще си напазарвам някои неща. Ето го там в далечината язовир Батак. А аз продължавам към Голям Беглик. Лека по лека се качвам в планината. Стигнах до язовира. В момента карам по един черен път и си търся място. А сега е проходимо, ще видим нататък как ще е. Таком пристигнах и си намерих едно брутално яко място. Сега е време да се оправя леглото, като за целта трябва да махна и тази кора, да бутна седалките да паднат и да сложат този дюшек. Като цяло не отнема много време. За няма и 5 минути съм готов, като съм сложил дюшек, спален чувал, одеяло и възглавница. Като допълнително имам, разбира се, и родопско одеяло, понеже сме в Родопите. Сега е 5 градуса и половина. Ще видим колко ще стане тая нощ. Между другото няма грам вълни. И е буквално като стъкло водата. Просто е уникално. Докато бях в Велинград, на една станция намерих еднократно барбекю. Така че няма да сте им гладни. Ето тук на това огнище мисля да го сложа.
съм взел едни свински наденички от Lidl. И това ще е вечерята. Салатка, хляб. Така. Навън вече е абсолютно тъмно и е време за вечера. Между другото съм забрал да си взема чиния, така че импровизираме с наличното. Наденичка, хляб и руска салата. В момента е около 9 часа и е 3 градуса навънка. Не е много студено, понеже съм се пъхнал вече в спалния чувал. Съм се завил. Мисля да лягам, така че е лека нощ от мен. Добро утро от ето тази гледка. Всъщност изобщо не беше студено и спах доста добре. Сега е време да ставам. Доста е облачно навън. Докато се разхождам по брега, вижте какво намерих. Някакви камъни и минерали. Мисля, че това е кварц. Не съм напълно убеден. Може би и тези двете. Вече е към 12 часа и мисля да тръгвам към София. Междувременно започна леко да вали дъжд и вятъра се засиля. Бих си до Батак да пия едно кафе. Сега тръгвам. Ето е табелата. В момента минавам през градчето Септември, което се пада крайна точка на теснолинейката Добринщина Септември. Маршрутът е дълъг 125 км, като на тази ЖП линия е разположена най-високата гара на Балканите, гара Аврамово. Аз пристигнах в София и с това слагам край на днешното видео. Абонирайте се, ако не искате да изпускате още подобни приключения. Чао и до скоро!